Здравейте отново! Пак ще минем върху един твит на Stack Hodler. Това е типа съдържание, което лека по лека ще избягвам вече с напредването на bull маркета. Много по-логично е през подобна информация по даната да се минава, не когато е цената по-нависоко, защото ще създава FOMO и хората вече ще има шанс да купуват в по-грешна фаза от пазара, от цикъла на биткоин. Преди да минем на този твит, още веднъж малко да няколко думи отделям за това ниво от 32K, което пробихме. Защо не е поредния пъмп или дъмп, където цената ще скочи, примерно 1000-2000 долара, пак ще е настрани, пак ще е заспало, пак всеки да си очаква, че може ново дъно или нещо такова. За мен това е много значително вече движение в цената, което е свързано с пробив на най-важното ниво за последните 3 години за биткоин. Това е нивото, където след пробива на най-високия връх за 2017-та или по-предния bull market още, след пробива първата сериозна корекция е до това ниво. След това, след бана на майнерите в Китай, това ниво, вижте колко пъти е удрено в него и е издържало. След това пак се приближаваме към него. В момента, в който го пробиваме, има дълъг опит пак от месеци наред да се пробие няколко пъти отдолу и сега го пробиваме. Супер значимо е това развитие на нещата за мен и това означава цялостна промяна в вече пазарното настроение, където от стратегия на много хора за възможно ново дъно и държане на може би по-голямо количество кеш, вече всеки би трябвало да превключи към buy the dip стратегията, която е в потвърден bull market, където вече имаме много сапорт отдолу и много трудно това нещо да се пробие от тук нататък. Пак не е невъзможно, пак във всеки момент може да има изненади. Това е както и в напреднал bull след нов връх, и в bull, и в bear. Винаги може да очакваме дори в bull market е съвсем нормално 30-40% корекции да имаме. Особено във времената, когато по-сериозно FOMO се усеща, което лека по лека, според мен, това предстои. С няколко думи, това ниво е много значително. Това не е поредното изкачване на биткоин с 1000-2000 долара. Аз очаквам в следващите седмици нещата да станат доста интересни. Минаваме на твита на Stack Hodler. Все още не сте срещнали истинския биткоин. 93% от доставките му са издадени през последните 14 години. 93% от цялото количество биткоин е издадено през последните 14 години. За 2-3 минути го прочитам това нещо, след което препоръчвам 2-3 минути да си отделите, да помислите върху него и след това се върнете към вашето ежедневие. Това, което смятате за биткоин, е това, което сте изпитали, тъй като 93% от всички биткоини, които някога ще съществуват, са били изхвърлени на пазара в последните 14 години. Златото имаме около 2% инфлация. Това означава, че за следващите, не помня колко, но десетки години са, количеството му ще се удвои. Цялото количество, което стакваме в продължение на хиляди години с 2% инфлация, примерно в период от 40 години или колкото е там, ще удвои количеството злато в обращение. След халвинга, който е след по-малко от 6 месеца, биткоин става по-рядък от златото, с по-ниска инфлация и имаме 7% само до финалното количество, след което нямаме никаква инфлация вече. През следващите 14 години купувачите ще се борят за нова емисия, която е едва 6% от общото предлагане. Първите 14 години имаме 93% от биткоина, като още първата година или първите 4 години имаме страшно много ново количество, защото са 50 нови биткоина на всеки блок, което не знам колко е на ден, но са милиони биткоини още в началото. Първите години, следващите 14 години само 6%. И тези 93 от общото предлагане. И след това ще останат по-малко от 0,5% от новите доставки. Просто абсолютна пълна лудница колко рядко е това нещо. Истинският недостиг на биткоин все още дори не е започнал. Какво се случва в началото на следващата година, когато се превърнат в най-трудните пари, които човечеството някога е ползвало? Какво да кажем, когато разбирането на тази нова парична технология расте, в същото време, когато новите емисии преминават от наводнение към струйка? Тук пак с Google Translate, но хващате смисъла.
от по-ниска инфлация, от печатане на милиарди, минаваме на печатане на трилиони, може би квадрилиони ще стигнем един ден, но тренда е ясно на къде върви. Хората са ужасни в проектирането в бъдещето. Те не разбират колко рядък е един биткоин. Ще дойде време, когато цялата копаеща мощ в света няма да произведе дори един биткоин за една година. Вижте, има графики, които ни показват. В момента от 50 размера на блока на всеки 10 минути, от 50 биткоина на 25, на 12,5, на 6,25, на 3, на един и нещо пада, пада, пада надолу, най-накрая следващите няколко десетки години ще се копаят няколко сатошита само на всеки 10 минути. Докато най-накрая вече стигнем до едно сатоши и оттам нататък няма на къде да падаме повече надолу и стигаме 21 милиона. В света има 60 милиона милионери. След следващите 10 години аз прогнозирам, че ще са 100, 120 или може би дори 200 милиона милионера, защото ясно е, че 1 милион сега не е това, което беше 1 милион преди 20 години. Ако биткоините бяха равномерно разпределени между тях, всеки можеше да има максимум 0.35. Освен, че 5 милиона биткоини са загубени за винаги, което означава 0.26 биткоина максимум на фиат милионер. За сегашната фаза от фиат икономиката, за след 20 години положението е по-различно. И това е за индивидуалния човек. Ако оставим на страна корпорациите, застрахователните фондове, пенсионните фондове, държавните фондове, националните държави, които ще премахнат за винаги милиони биткоини от пазара. И това нещо предстои сега с ETF-а, защото до сега голяма част от тези институции нямат право дори легално да купуват биткоин. Чакаме го ETF-а да видим просто как ще реагира пазара, но това е пак, ако говорим за света, че ще е един преди и след биткоин, за биткоин може да кажем, че ще преди и след ETF-а също доста вероятно да е различен. Предполага се също, че настоящите индивидуални притежатели, които отказаха да продадат въпреки годините на подигравки, внезапно ще решат да търгуват целия си стак за фиат. В крайна сметка, биткоинът е абсурдно оскъден. Дори 0.1 биткоин ще се счита за богатство един ден, но тогава няма да измервате стойността му в безкрайни фиати. Хората просто интуитивно ще разберат колко изобилно е всичко останало спрямо биткоин. И всички стоки ще бъдат оценени съответно. Кое в момента е по-рядко от биткоин? Всичко друго е в изобилие в сравнение с биткоин. И времето ни. Времето и биткоин. Това са нещата. Най-близкото нещо, което се доближава до биткоин, е времето ни. И с напредването на технологиите, дори може би и там ще има някакъв прогрес да се удължава времето, където можем да сме живи, може и в един ден да се стигнат технологии да сме безсмъртни, с биткоин нещата ще останат до 21 милиона. Така че дори времето ни в един момент може да стане по-малко ценно от биткоин. Пак казвам, позволявам си ги тези неща, защото все още не сме в супер напреднала фаза на булмаркет. Ценообразуването на биткоин в безкрайни фиатни единици един ден ще изглежда толкова смешно, колкото ценообразуването на унция злато в ламп. Пъм, което не знам какво е, но предполагаме някаква глупост, която няма никаква стойност. Защото фиат парите реално са глупост, която просто е една илюзия, един сън, в който десетки години с филми, с клипове на рапъри и така нататък сме дълбоко заспали голяма част от населението, но веднъж събудиш ли се от този сън? Веднъж разбереш ли какво е биткоин? А за хората преди биткоин са го разбрали и с златото. Веднъж събудиш ли се, няма заспиване след това. Няма връщане обратно към съня. Който веднъж е разбрал биткоин и е прогледнал, за мен остава и хората, които го правят, са все повече и повече. Това от мен за днес. Поздрави, продължаваме съвсем скоро. Чао!